Някакво на миналото видео изпуснах момента, в който трябва да приключа видеото, така че направо започваме. Стигнахме до третото нещо, което трябва да променим, където трябва да ни покаже статусите за Attack и Defense. И четвъртото нещо беше статусовете да работят. Ние всъщност какво имахме? Бе? Имаме Strength, Intellect, Luck. Но тук има Defense, ама ние нямаме. Да, нали така. Мисля, че две хапа трябва да дава. Ще то знае какво. Така, интелект. Две мана. А, как ще се напише? Значи достатъчно описателно. Да видим какво може да направи. Сега ще махне всичките снимки от кода, за съжаление. Но това най-лесно може да си го направим. То така иначе нови снимки трябва да изкараме по някое време, за да може да имаме и за другите дънжени. Защото така или иначе планирам да има 10 дънжена. Това ще е първия вариант на играта. С 10 дънжена адвенчарите мисля, че за сега ме устройват кои са. Чудя се дали да не добавим е, мъже и жени. Какво бе? Реално имаме и мъже и жени. Не знам дали ми се занимава да го направя. Накрая ще реша. Преди да пуснем играта, чак тогава, защото сега не ми е важно. По-важно ми е да работи, да знам, че има начин да се монетизира и така. Това ще е първата версия. Прави се с човека, тя ще биеш в дънжена, умираш, той ти казва. Умря, защото не си достатъчно силен, купи си някакъв айтъм. Може би трябва да показва откъде да си взимаш голда. Някакво стартово меню, дали пак да не направя също. Примерно почни игра, кредит, нещо от такова си мисля.
Пък ако има интерес към играта, може би по-нататък ще направим и различни градове, в които можеш да ходиш. Какво си ви написал? Ми, трябваше яйта ми да изстрелям, ако така. Така, така. За да виж ми коя е два пъти дефенс 100%. Преди време да го тествам и имам да. Спирам всичките, защото ако случайно минем единия дънжен и после отивам на другия, нека сега няма промени. Добре, тия май ги запазваме от кода. А, в някой дънжен. Бързъркъра, няма как да го направим. Ако излезнем, да. Ага, излезнем от дънжена, не са тая. А, пробваме се след това. Какво каза, кой се сложа. Добре. Един показва статусите, но това е поносимо. Атаки дефенс, добре. Тук си ги измести както трябва. Само това, дето като написнеш Shakes Dungeon, то трябва да се оправи. Да видим сега. А, той не загина, бе. Хм, да, какъв си мамал. Добре, сега си да оформим промпта. Ще се видим в следващото видео, поне да знаем, че това сме го направили. Абонирайте се, лайкайте се, коментирайте и продължаваме към следващото.